Не виждам тази част от сценария. Забавно е как отделяш време за нас, когато имаш нужда от нещо. Велвет! Так му щях да те информирам. Ние просто говорихме. Стори ми се по-скоро като молене. Аз не се моля, аз ясно изисквах. Валентино, ти ще слушаш и ти ще повикаш Енджелта стул до вечера. Без въпроси. Махни се от мен. Знаеш, тия странни неща с очите не ми действат. Плюс, дори не знам защо питаш. Така или иначе правиш каквото си поискаш. Всичко за твоя тъп, шиван план, нали? И това цялото нещо устарява бързо, Вокс. Abbiamo promesso queste acche stupido demoni. Знаеш, че нищо не разбирам, когато говориш на онзи островен език, Вал. Някой друг има ли още глупости да каже? Аз съм отворил да подявам. Добър изстрел, Вал.